всички вие, приятели на FemFolk TV, родени в знака Рак, трябва да сте готови за една заредена с амбиции и целеустременост 2016 година. Само от вас зависи да грабнете късмета с две ръце и да достигнете върха в професионално отношение. Може да си печелите неприятели на работното място единствено, ако се опитвате да властвате там, където нямате право. Готови сте да работите в изнемога, без почивка, но се грижете за здравето си, защото недоброто здравословно състояние при вас винаги е повод за депресии. През 2016-та ще се стремите към осамотяване и е възможно да бягате от семейните си задължения, защото сте изпълнени с професионални мечти и материални желания. В това няма нищо лошо, но все пак близките ви имат нужда от вашето внимание. Ако не сте създали семейство, ще сте изпълнени с желание да срещнете половинката си или пък няма да сте изпълнени с такова желание, защото ще мислите, че вашата половинка все още не се е родила, само че тя е около вас. Не пропускайте шанса да бъдете щастливи. Пожелавам ви една невероятна 2016 година. Останете с FemFolk TV.